Здравейте, добре дошли в уроците на Николая по-английски. Аз съм Николая и преди да преминем към урока да ви напомня да се абонирате за нашия канал тук на YouTube, после натискате върху камбанката, за да ви известява канала всеки път, когато качим ново видео. Също така, ако ви трябват помощни материали и тестове към уроците, посетете моят сайт nikolayakrastava.com. Там ще намерите всичко, което ви трябва, за да започнете да говорите на английски. И сега, на дневен ред е един диалог. Днес ще се оплакваме от обслужването в ресторанта. Да видим как става това. I'll take a chicken soup and a steak, medium rare. Yes, madam, your food will be served in 40 minutes. Excuse me. We've been here for over an hour, and our food is not served yet. Sorry, madam. We didn't expect so many customers today. I will talk to the cook. Excuse me. I think there has been a mistake. This is not what I ordered. Oh, I'm terribly sorry. I will bring your food right away. Excuse me, waiter. Could I have another fork? This one is dirty. Of course. I am so sorry. Here you are. Excuse me, my steak is overcooked and the soup is cold. I'd like to speak to the manager, please. Sorry, I apologize on behalf of the kitchen. I will talk to the chef and have this replaced immediately. Excuse me, there seems to be a mistake with the bill. The bill seems very high. There's something in our bill that we didn't order. Please accept my apologies. I'll bring you the right one in a minute. We would like to offer you a bottle of wine on the house for all the problems you have had today. Excuse me, you shortchanged me. Let's leave now. It's been a disaster. Как да се научим да се оплакваме? Или по какво да разбираме, че някой не се оплаква на нас? По-точно и още по-точно в някой ресторант. Ако имате и не сте получили добро обслужване в един ресторант, ние днес ще ви научим как да си го кажете? А ако вие сте сервитьорът и на вас ви се оплакват, ние днес също ще ви научим какво да очаквате да чуете, ако някой е недоволен от нещо в обслужването днес в този ресторант или на това място. Какво означава оплакване на английски? Или ето ни нашата първа графика за днес – complaints. Complaints – означава оплакване, множествено число. А да се оплача означава to complain. Значи, вие ще правите complaints, множествено число, оплаквания или one complaint, обаче ще се оплаквате to complain. И сега, как започва или как можете да извикате сервитьорът, за да си кажете какъв е проблема? Excuse me. И няма да казвате I would like to complain. Бих желала да се оплача, нали? Ами, сега започваме с разговора. Първо да видим как можем да си поръчаме нещо и след това вече, когато не ни е харесало, какво да кажем, че да се оплачем. И така, I will take, да в първото изречение, I will take a chicken soup. Колко начина можем да си поръчаме, нещо на английски? Ето ги сега, дойде момента да ви покажем всички начини. I will take a chicken soup. Окей? Okay? Което съкратено, в съкратената си форма, ще бъде I'll take a chicken soup. Нали? Чувате как е? Едното е I will take a chicken soup, а другото е I'll take a chicken soup. Окей? Okay? Ако сте сервитьор, ще го чуете по тези няколко начина. Или втория начин, който сме записали като второ изречение тук, е I will have a chicken soup или нещо друго. Ще искам да консумирам или ще консумирам пилешка супа. Ще взема, първото изречение означава ще взема пилешка супа. Дали го казваме така на български или не, в този вариант на английски е абсолютно правилно да го кажете и ще го срещате. I will have, второто изречение, също е супер правилно и често употребяемо.
употребимо, често се употребява. И третият вариант е I would like, бих желала. I would like a chicken soup. Или I would like to have a chicken soup. По тези три начина някой ще ви поръча нещо или вие можете да си поръчате. Вие си избирате кой от всичките тези начини да използвате. Но ги запомнете всички, да знаете как да ги, че можете да ги използвате и как да ги използвате. I will take a chicken soup. I will have a chicken soup. I would like a chicken soup. I'll, и кратките им форми. I'll take, I'll have, I'd like. Okay? Така че, I would like to complain, ще се оплаквам. Excuse me, елате да ви поръчам нещо. Excuse me. Да видим сега следващата графика. Започват нашите оплаквания. We have been here for over an hour. Нали ви се е случвало да отидете в заведение и да почакате малко повече, отколкото ви се е искало, само за да си поръчате нещо. И ето как можете да кажете. Ние сме тук вече повече от час. Използваме сегашно перфектно време, за да изразим това нещо на английски. We have been here for over an hour. For over an hour означава за повече от час или повече от час на английски. Или for over 30 minutes. For over и отзад времето слагате. Over означава повече от това нещо. Така че, ние сме тук вече повече от час. Моля, обърнете ни внимание. Следващото изречение. Our food is not served yet. Храната все още или нашата храна, our food is not served yet. Храната ни все още не е сервирана. Все още, когато го изразяваме с yet, yet се употребява в негативни изречения, все още той отива на края на изречението, за разлика от българското ни изречение, където го слагаме на второ място. Храната все още не е сервирана. Или все още храната не е сервирана. Запомнете обаче, в английския това yet винаги отива на края на изречението. Our food is not served yet. Okay? Ние чакаме вече един час. Следващото изречение. We have been here for half an hour already. Okay. Ние сме тук вече половин час. Това е един друг начин, по който да изразите, че сте там за определен период от време. Here for half an hour already. Половин час, half an hour. Половината на часа, буквално преведено. За половин час вече, already. Това е другото. Това е вече. Може да кажете, ние тук вече сме толкова време, а нищо не се случва. Нали? Следващото изречение. We have been here for a while. Това са няколко начина, по които можете да изразите негодованието си, че сте били повече, отколкото е необходимо в това заведение и нищо не ви се случва. Говорим за повече от час, говорим за вече половин час и никой не е дошъл да ни помогне. И for a while означава известно време. For a while, вижте, на предпоследното изречение. We have been here for a while. Ние сме тук от известно време. Нали? И our food is not served yet. И храната ни още не е била, още не е сервирана. Или we, последното изречение, скъпи зрители, we haven't been helped. Никой не ни е обърнал внимание. С we haven't been helped изразявате липсата на внимание от страна на обслужващия персонал. Или ако сервитьорът дойде и ви пита have you been helped? Буквално преведено означава някой помогнал ли ви е вече, но по-скоро бихме го превели на български обърнали ли са ви внимание, обслужени ли сте вече. И когато не сте, а сте чакали един час, вие казвате It's been, we have been here for over
an hour. Първото изречение и го комбинираме с последното. And we haven't been helped. Okay? Ето ви, това са изрази, които може да използвате, когато искате да кажете, че чакате за определено време и никой не ви е помогнал. Следващата графика говорим за нещо, което вече сме си поръчали и обаче са ни донесли нещо друго, което не сме си поръчали. И ето сега какво можете да кажете или какво можете да очаквате да кажете, когато сте в ресторант, който е супер натоварен в този момент, може да се получат и такива грешки. И there has been a mistake. Има някаква грешка. Или станала е някаква грешка. По този начин казвате, станала е някаква грешка. There has been a mistake. This is not what I ordered. Това не е което си поръчах. Вижте второто изречение. This is not what I ordered. Okay? Трето изречение. This is the wrong order. Това е грешната поръчка. Или това отново, може, с това може да кажете, нали, това има смисъла на предишното изречение. Това не е което си поръчах. Това е грешната поръчка. Ние на български не казваме точно това е грешната поръчка. Ми не съм си поръчала това. Докато в английски се използва wrong, за да покажете, че нещо не е така както трябва. This is the wrong order. Order означава поръчка. С това вече сме се запознавали. This is not my order. Това не е моята поръчка. Или отново, това не е което си поръчах. Преминаваме към следваща графика. Excuse me. Could I have another fork, please? Could I have another fork knife? В скобичките. Knife, spoon, please. Нали? Разновидности на форк на вилицата. И какво означава това? Извинете, винаги бъдете мили, колкото и да искате да се оплаквате, поне се дръжте нали, възпитано и мило. По-точно, не възпитано, ми мило. Excuse me, колко и да не сте доволни, нали? Никой не го е направил това нарочно. Особено ако сте в американски ресторант. Никой няма да ви донесе нарочно мръсна вилица или грешната поръчка. Така че, excuse me, could I have another fork? И защо? Please, fork, вилица, knife, нож, спун, лъжица и така нататък. Please, okay? Може ли да ми дадете друга вилица? Бихте ли ми дали? Could I have? Това е много учтивият вариант на can I have? Нали? Could I have another fork? Учтиво молите за друг, за друг прибор, защото казали ли сме защо? Ето го. Could you bring another fork, please? Или това е другият начин за казване на could I have. С едното казвате, може ли да ми дадете или може ли да получа друга вилица, а с could you bring another fork означава може ли да ми донесете друга вилица, моля. Нали? И двата случая, и двете изречения означават смисъл. Имат един смисъл. Ще получите един крайен резултат, ще ви донесат нова вилица. Иначе имат различни значения. И защо да ви донасят нова вилица? Because this one is dirty. Ако ви питам why do you need another fork? И ви казвате this one is dirty. Okay? Тази е мръсна. Вижте, this one. Може да кажете this fork is dirty или this one is dirty. Но само this is dirty няма да прозвучи правилно и завършено. This one is dirty. Защото говорите точно за тази вилица.
Окей? И сега, ако цялото ви, всичките ви прибори са донесени мръсни, можете да си поискате нови. И как ще стане това? Could I have another set of silverware? Може ли други прибори? Друг комплект. Another set. Set означава комплект прибори. Вижте сега. Silverware се използва в Съединените щати за изразяване на прибори. Cutleries е оригиналната дума за прибори. Така че, ако отидете в Америка, почти няма да чуете обаче думичката cutleries. Окей? Тази, която е в скобички. Почти не съм чувала такова нещо и понеже още с пристигнат ми там ми се наложи да си потърся прибори. Те ме разбраха какво им казах, но след това не съм чувала да се използва почти cutleries. Окей? В Америка прибори, с които се храним, означава silverware, колкото и превода му да означава сребърни прибори. Не е задължително да са сребърни, а всякакви в ресторанта. Така че, could I have another set of silverware? Could you bring another fork, please? Excuse me, could I have another fork, please? Не забравяйте да сте учтиви. Това беше всичко за днес. Ако желаете да присъствате на уроците ни наживо, станете членове на канала и хайде да проговорим английски заедно. Ние с вас ще се видим отново в неделя, където и когато ще разговаряме на английски. I can't wait. Talk to you later. Goodbye.